Уважаеми жители на Лозово, скъпи гости, поздравявам ви от сърце с християнския празник Кръстовден. Народът вярва, че на Кръстовден денят и нощта се кръстосват. На този ден предците ни отбелязвали началото на гроздобера и есенната си идва. Днес е ден на радост и гордост, в който отново сме заедно, за да се спомним за историята, културата и духа на Лозово. Това е момент на признателност към нашите предци, които са работили и дарявали, за да го има Лозово. Ден на благодарност към община Бургас, която през не толкова далечната 1920 година е дала убежище и земя в местността Батърла на бежанците от източна Тракия. И с решение на Бургаското общинско управление от 11.10.1924 година заселището Батърла е причислено към Бургаска община. А през 1936 година е преименувано на Лозово. За мен е огромна чест да ви поздравя с 140 годишнината от създаването на Лозово. Един век изглежда внушителен и в един човешки живот, но той е само частица от историята на селище като нашето, построено върху общинско пасище, а днес най-привлекателният жилищен квартал за живеене. Сега искам да отправя благодарности към нашите спонсори. Това са община Бургас, Общинско предприятие Транспорт, Общинско предприятие Туризъм, Бургаски пазари ЕОД, която също е общинска фирма, осигурила кейтеринга. Социалния патронаж с подаръци, които осигуриха за децата. Чистота Еко, които ще раздадем подаръците на възрастните малко по-късно, те ще ви трябват и ще ги използвате. Международен младежки център, Общинско предприятие Летен театър, фестивали и концерти, иновационни системи ЕАД и благодарности на бизнеса в Лозово, които щедро подкрепиха нашата идея за празник. Браво! Наш официален гост е господин Манол Тодоров, заместник-кмет на община Бургас, много се извинявам, по ресор туризъм и спорт. Той иска да ви поздрави за празника. Извинявам съм. Благодаря ви. Първо поздравление за домакините за добрата организация. Разбрахме, през целия ден се случвали се хубави неща тук в Лозово. Скъпи жители на Лозово, приемете първо моите искрени поздравления за празника днес. Надявам се от тук нататък все повече хубави неща да се случват за квартала. Виждате, че с малки стъпки, но важни, се получава развитието, което всички вие предполагам искате. Надявам се от тук нататък и с новата енергия, която влива новата кметица тук, наистина нещата да се случват по-бързо, така както и ние и вие искаме. Позволете ми сега и от името на господин Димитър Николов да прочета поздравителен адрес към всички вас, до жителите на квартал Лозово. Скъпи съграждани, приемете моите най-сърдечни поздрави и пожелания по повод празника на бургаския квартал Лозово. Кварталът ви се отличава с китната природа и гостоприемството на вас, неговите жители. Човек се чувства най-добре в дома си. Затова продължавайте да поддържате вашия дом, квартал Лозово, както до сега. Приветлив, подреден, чист и красив. Пожелавам ви здраве, спокойствие, радост и успехи тук, в Лозово. А на самия квартал желая да съхрани за следващите поколения своите прекрасни традиции. Честит празник! Димитър Николов, кмет на община Бургас. Честит празник и от мен още веднъж. Благодаря. Честит празник и от мен на всички жители и гости на квартал Лозово. Бъдете здрави, успешни, усмихнати и много позитивни. От няколко месеца в квартал Лозово е учредено и гражданско сдружение Обединение за квартал Лозово. По тяхна идея и съвместна инициатива на Лазаров ден се проведе дарителска кампания
и със събраните средства се изгради чешмата в парка, която вече се ползва от всички нас. Поставиха и беседка в парка, хамаци и засадиха дървета. Отпечатаха и първи брой на вестник Лозовски глас, който можете да си вземете от парка. Имате други идеи за осъществяване, за което им пожелаваме повече дарители, за да реализират бъдещите си проекти. И много им благодарим за активността. Аплодисменти и за тях. Сега с удоволствие ви представям и участниците в нашата концертна програма. Това са децата от детска градина Коледарче, Денс формация Кенди, Денс формация Тин, фолклорна група Тракийска огърлица и оркестър Нашенци с солист Катя Георгиева. Празничната ни програма по традиция започва с най-малките ни участници. Това са децата от детска градина Коледарче, квартал Лозово, с директор Татяна Иванова. Те са подготвили и специален поздрав за вас. Аплодисменти! Заповядайте! Пълен с деца като мен, пълен с червени балони, силки и цъфна и клони. Люки, сестри с ветровете, люки мен понесете, дали там високо простора над къщи, дървета и хора. Моят квартал е половина след много морето над мен е синьо, шайки размахват почно клине, поред безкрайното лятно небе. Аз много обичам квартала мой, чистик поднеден е той. Обичам моята земя, където родих се и тук ще раста. Обичам България, знай, тук ще живея в край. Тя е любима моя страна, за никой нищо не ще сменя.
Имаме си с този квартал детски чуден свят. По-красив е палат, те детски смях богат. Детската градина коледарче е той, бърза се нищи безброй, сутрин с белата малките деца. Градината ни детска е голяма, нея баба водила е мама. Тъй както мен си върха доведе днес сега. You
Wieso?